да се въртите. Какво? По милота, вие се въртите. Вие. Тихо, че снимам видео. Какво видео? Не знам. Ти поидахте ли хлеб? Да, що? За какво? Дал ми е жената хлеб и зеле. Зеле. Кото и зеле? Утре ще го готвя и ще... То заготвя. Да, нищо ме питаш все къде съм отила. Не, той пита батите пита въпроси, за които даже няма и отговор. Лесно ще му каже да си седи на газа. Тихо! Само ме... Нема да млъкна. Тихо бе, това ще бъде в YouTube. Добре, колко е? Се излагаш. Зависи какво е яла. Не, си такъв студено и